А имаме само да сложим един колец. Кажи, бабе. Не дай ясене. Сега да види, после ще му покажа, като порасне голям, как е ревал, като е бил малък, като бебе. Готово, бабе. Стига, риташ ли? Обувай обувките, обувай обувките. Обувай обувките. Ако риташ с краката, обувай. Не го просим. Ай, готово. Чакай. Ако рита с краката, да обува обувките. Чакай. Сраме с Дай ми тогава на мене със салфетката. Дай салфетката, Бояне. Не, чакай да го сложа тук. Бабо, Бояне, дай салфетката. ти ми го слагаш и Добре. без да ми го пипаш. Добре, бабе. Ето, обещавам. Така ми го мушкаш конеца. Да ти светна ли да виждаш? На мене не. Мушкаш Е, така. ми го конеца. Добре, не да говориш, нека да ти го мушне. Към здравото зъбче. Добре, от тук. Мушкаш го конеца и не го пипаш. Добре, обещавам. И после, добре. Ма не ми бъде ръката. Не го трафай. Я обувай обувките, ако ще буташ така с ръцете и с краката. Нещо да ти кажа. Кажи ми, бабо. Като го сложиш, Добре, не за го не оставям. го трафай ето Добре. така бързо. Добре, няма. С... Добре, ето готово. Ето, сложихме го. Сложихме го. Само чакай от към здравото. Чакай. Не мърдай, не. Не мърдай. Виж, Не я. мърдай, защото... Боли ли те? Боли ли те? Няма да го питам. Ето, слагаме го конеца тук. И конеца. Абе, чакай, не съм го сложила, той ще падне. Ето така да... Чакай, баба, да го сложи хубаво. Няма да го дърпам. Няма, ето, обещавам ти. Ето и дядо ти се появява от някъде. Готово. Идваш ли да видиш какъв зъб си извади Оги? Ела да видиш какъв зъб си е извади Оги. Малък, долу. Чакай, още малко. Леко да не го изплюеш ти пък конец. Чакай сега тук. Тук трябва да бъде така. И тук трябва да бъде готова, няма да го пипам. Дай да си взема ли докаинчето. Аз тук няма да го пипам баба повече. Ето тук, само тук да го вържа. Обещавам ти, че няма да го пипам. Обещавам ти, нека да си стои конеца тук. Обещавам ти, че няма да го пипам. А обаче трябва да дойде. Чакай, няма да го пипам. Той ако трябва да му се... Чакай, Ако не трябва да мога. му се вади с конеца, трябва да го вържеш за вратата, нали? Ими да, аз няма хора при вратата. Сега вече не го отръвай конеца Добре. с ръце. Няма, да отвори тук долу да го набуха. Ето, виж едната ми ръка. Света ти да виждаш. Така светни. Аз съм като на тия... Сега готово. Не е готово, още малко. Ето, да го бутнем тук нагоре. После ще ти покажа на клипче къде ти е бил, как ти е бил вързан. Чакай да види баба отдолу дали съм го направила. Чакай. Стой! Най-важното свършихме. Най-важната работа сме свършили. Така, сега Боян да дойде и да се качи тук С очилата на ли да дойде да С гледа? очилата. Бабо, идваш ли? Чакай, бабо. Вие дали отдолу съм го... Я? Дали отдолу добре ли? За Света ли? Сега вече не го изважда. Добре, няма вече. Готова ли си? Не, отдолу не е закачено. Отдолу не е Чакай, тук да го закачиме, баба. Тук не е добре закачен. Бабо, идваш ли? Его къде се гевези отгоре с Ама знаеш очилата. къде трябва да дойдеш? Боян. Тук трябва да дойдеш. Тук. Да се качиш на това. Тук можеш да се качиш? И да видиш какво ще правиме. Сега Айде, не ми го давай. Няма. С ръцете конеца. няма, тук само трябва да... Давай конеца с краката. ръцете. Чакай, да, я отвори още остава. Тук да видим тук. Как стоят нещата тук. Добре ли е? Чакай сега. Няма да го пипам. Ето, нека да ти постои така малко. Сега ще стои така малко да изчакаме да видим феята дали няма да се появи. Боли ли те? Боли ли те? Айде, не го давай конеца. Бе, чакай отдолу да не трябва да го намушкаме тук. Мислиш ли, Ясо, че е добре? Не знам. Добре ли сме сложили конец? Виждам през телефона, аз иначе не виждаш. виждам. Ти през телефона ли гледаш? Да. Ти да не мислиш, че аз съм много... Няма, боли ли те? Не. Чакай, бабо. Чакай, миличък мой. Ти си на баба доброто дете. Чичи.